Инвитро оплождането е метод на лечение, който прилагаме при двойки, които не могат да имат деца по естествен път. В зависимост от възрастта на жената решаваме кога да определим лечението. Обикновено, ако жената е над 35 години и не може да забременее след 6 месеца незащитен полов живот, или ако е под 35 години и не може да забременее след 1 година незащитен полов живот, задължително трябва да се обърне към лекар за лечение. След като пациентите ни се обърнат към нас, разполагаме с редица основни изследвания, които провеждаме. Това включва оценка на яйчниците при жената, оценка на яйчниковия резерв, установяване чрез рентгенова снимка на матката дали има запушване на тръбите или наличие на някаква форма на аномалия в матката. Освен това, при мъжете се прави тест, наречен спермограма, с който се оценяват броят, подвижността и морфологията на сперматозоидите. След това вземаме решение за лечението на нашите пациенти. Ако решим да приложим инвитро оплождане като лечение, обикновено терапията започва на 2-я или 3-я ден от менструалния цикъл на жената. След като с помощта на определени инжекции, които прилагаме на жената, увеличим яйцеклетките й, е необходим период от около 2 седмици до етапа на събиране на яйцеклетките. В края на 2 седмици процедурата се извършва под обща анестезия и е безболезнена. Събраните яйцеклетки се комбинират с проба сперма, взета от мъжа. Ако при мъжа има проблем с даването на проба или броят на сперматозоидите е недостатъчен, или изобщо няма сперматозоиди, тогава чрез операция, наречена ТС, взимаме сперма от мъжа и с тази сперма оплождаме яйцеклетките, за да получим ембрион. След това ги съхраняваме в лабораторни условия и ги наблюдаваме около 5 дни, след което, ако хормоналното ни състояние и всичко останало е подходящо, извършваме трансфера. Пациентите ни най-често се интересуват от това колко дълъг е процесът на инвитро оплождането. Обикновено можем да го разглеждаме като метод на лечение, който започва по време на менструация и продължава около 20 дни.